Здравей! Добър ден, отчет. Айде. Не мутая ми се нещо и главата, че трябваше да, ама тя знам, аз те си. То колко години? 20 кусур. Ами... Вие държите заради тях. Ага, значи по-ще Вие държите заради тях. Аз казах, децата ти ги държат. Запалите после за тях. Добре. Ще ги запалите после да им горят. Значи по една да държи. Да, по една сега държите заради него, тя заради нея. Asta, ali въжи, este mi-a Съм ги държи в ръце, да служете ги някъде. Сега е там на масата ги служете някъде ги взели. Значи по една запалена да държим, така? Да, вие държите Една запалена такива. Благословен Бог наш, всегда нині и присно и во веки веков. Амин. Благословен си, Христе Боже наш, иже премудрил ловци явлей, ние спославим Духа Святаго, и те ми уловлей вселенную,
Человеколюбче, слава Тебе! На Господа да се помолим. Господи Боже наш, на Тебе се молим, от Тебе просим да се отпечата светлината върху лицата на Божиите раби Мариан и Николина и да се отпечата кръста на единородния Твой Син в сърцето и помишленията им, за да отбягат суетата на света, всеки лош замисъл на врага и да следват Твоите повеления и дай, Господи, неотречено да остане светото Ти име върху тях, като бъдат съединени. В удобно време със Светата Ти църква и усъвършенствуване чрез страшните тайни на Христа Твоего. Като живеят по заповеди, като запазят печата неповреден, да получат блаженство на избраните в царството Ти по благодат, човеколюбие на единородния Твой Син, с когото си благословен, заедно с Пресветия Благия и животворящ Твой Дух, сега винаги и във веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи Боже, на истината от Твоето име, от името на единородния Твой Син и Твой Свети Дух, възлагам ръката си върху главата на Божият раб Мариан и Божията рабиня Николина, които са прибегнали към светото Ти име, да се запазят по заслона на крилетите, отстрани от тях старата оная заблуда, изпълни ги с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познаят, че Ти си едничък Бог истинен и единородният Твой Син Пресветия Благия и животворящ Твой Дух. Дай да постъпват по всички Твои заповеди, да пазят угодно на Тебе, защото човек, ако стои тия неща, ще живее чрез тях. Запиши ги в книгата на живота си. Съедини ги с стадото милосърдие, че нека се прослави върху тях Твоето свято име, името на възлюбления Твой Син, Господа нашего Исус, Той животворящия Твой Дух. Нека очите винаги милостиво да гледат на тях, ушите да чуят гласа на молбата, разсили ги в делата на ръцете им. Във всичкото им потомство да Те величаят, като се прекланят и славят великолепието възвишено Твое име и Те хвалят винаги през всички дни на живота си, защото Тебе възпяваш всяка небесна на Твоя слава, на Отца и Сина и Света Духа, сега всякога и във веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, Савот Божий Израиля, който изцелява всяка болест, всяка немощ, мислено поведни на рабите си, потърси и ги прогони от тях всички действия на тялото, запрещена чисти духове и ги изгони от чисти творението на ръцете си, като употреби силното действие, служи сатаната скоро понудени, дай да побеждават на Тебе, на чистите духовете, получавайки от Тебе милост да се удостоят с безсмъртните небесни Твои тайни. Слава да отправят на Тебе Отца и Сина и Света Духа, сега винаги и във веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Вечни и владико Господи, който сътворил човека по своего си подобие и си му дал възможност за живот вечен, после като отпаднал чрез греха, не си го презрял да се уредил, средства човечаването на Христа Твоего, спасението на света. Сам Ти приеми тези Твои съзнания, като ги избавиш от робството на врага, отвели очите и ума им да сияе в тях просветка на Евангелието Ти. Привържи към живота им светъл ангел, който да ги избави от всеки замисъл на врага, от лоша среща, от владежки демони, от лоши поведения. Изгони от тях всеки лош и нечист дух, който се е скрил, се е загнездил в сърцата им. Дух на заблуда, дух на лъчота, дух на изслужение, всяко користолюбие, дух на лъжа, всяка неща, които се вършат научено от дявола. И като ги се надява и на
Боже ги разуми на Твоето стадо на Христа, Твой го почни член, глави на църквата, дъщеря и син на светлината, наследница на царството, като преживеят по заповеди, като да падат печата неповлияна, утвърдят дрехата незапечатана, да получат блаженство на светиите в царството Ти. По благодат и милосърдие и човеколюбие на единородния Твой Син, с когото си благословен заедно с Пресветия Благия и животворящ Твой Дух, сега всякога и во веки веков. Амин. Сега четем да се отдалите с гръб към мене и аз ще казвам двамата късно какво да отричам. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му болест? Двамата казват едновременно: отричам се. Отричам се. Айде, Кръстник. Отричам се. Двама кръстника и кръстник. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му горест? Отричам се. Отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му горест? Отричам се. Отричам се. Отрече ли се от сатаната, пак двамата? Отрекох се. Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Сега, кръстниците, дохнете към косите на кръщелниците. По 3 пъти. И се обърнете към мен. Съчетаваш ли се с Христа? Кръстниците казват: съчетавам се. Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. И вярваш ли в Него? Ще кажете: вярвам в Него като на цар и Бог. Вярвам в В Него Него като на цар и Бог. Вярвам в един Бог, Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, в един Господ Иисус Христос, Сина Божий единородни, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина. Бог истинен от Бог, истинен роден, несътворен, едносъщен с Отца, чрез когото всичко е станало, който заради наш човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се оплати от Духа Святаго и Дева Мария, и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда и бе погребан и възкръсна в 3-тия ден според Писанията и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царство не ще има край. И от Духа Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и доставим наравно с Отца, и Сина, и който е говорил чрез пророците в една света Вселенска апостолска църква, изповядваме на окръщение за опрощение на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. И поклоним се, поклонете се. И кажете сега: покланям се на Отца, Покланям се на Отца и Сина и Святаго Духа, и Сина и Святаго Духа, единосъщна единосъщна и неразделна Троица. и неразделна Троица. Радуй се, благодатная Богородице, Дево, и с Тебе восия Сонце прави, Христос Бог наш, просвещай сущия от мен. Весели се и ти, старче праведник, приими во обятия, Свободителя, Душителя с наших, дарующа го нам воскресение. Да се чудай голямата го. Занеси я. Сега чашката ми дай го с водичката. Не е чашката. Сега кръстницата настанете я тук от тази страна двамата. И сега тази чашка я пащате двамата. Вземи сущичката от тази ръка, да ти е по-удобно. Айде.
царството на Отца и Сина и Святаго Духа, сега всякога и във вечни векове. Амин. С мир на Господа да се помолим, за мира свише, за спасението на нашите души на Господа да се помолим, за мира по целия свят, за благосъстоянието на светите Божии църкви, за съединението на всичките на Господа да се помолим, за този свети храм за унези, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий на Господа да се помолим, за високо преосвещеният наш митрополит Григорий, за честното свещенство, за дяконството в Христа, за целият причинарод на Господа да се помолим, за благочестивия Христолюбив наш народ, за Христолюбивото наше воинство, на Господа да се помолим. Малко по-да за да се освети тази вода, с силата, действието и слизането на Святаго Духа на Господа да се помолим, за да се изпрати благодатта, избавлението и благословението Йорданово на Господа да се помолим, за да се просветим с просвещението и слизането на Святаго Духа на Господа да се помолим, за да се окаже тази вода прогонваща всеки коварен замисъл на видимите и невидими врагове на Господа да се помолим, за да станат тия, които се кръщават с нея достойни, за нетленното царство на Господа да се помолим, за тия, които сега пристъпват към светото кръщение и за спасението им, на Господа да се помолим, за да се окажат син и дъщеря и наследници на вечните блага на Господа да се помолим, за да станат сраснати съучастници със смъртта и възкресението на Христа нашият Бог. На Господа да се помолим, за да могат те да нападят облеклото на кръщението, обручението с духа чисто и непорочно в страшния ден на Христа нашият Бог. На Господа да се помолим, за да бъде тая вода за тях баня на обновлението, за прощение на греховете, дреха на нетлението. На Господа да се помолим, за да чуе Господ Бог гласа на нашето моление. На Господа да се помолим, за да бъде те избавени от всяка скръбня, беда и нужда. На Господа да се помолим, застъпи се за нас, Спасителю, помилуй ни, запази Боже с Твоята благодат, като се спомним всички свети и пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша Владичица Богородица и всякога Дева Мария, с всички свети, нека сами себе си един други го и всичкият си живот на Христа Бога да отдадем. Сам Ти, човеколюбиви Царю, дойди чрез слизането на Твоят свети Дух и освети тази вода. Сам Ти, човеколюбиви Царю, дойди чрез слизането на Твоя свети Дух и освети тази вода. Сам Ти, човеколюбиви Царю, дойди чрез слизането на Твоят свети Дух и освети тази вода. Сега дай на чаша. Съчениката. Нека да чашата съчениката да е. Съчениката е вода. Съчениката чаша. Свята чаша е съчениката вода. На Господа да се помолим. Владико Господи Боже на Отцелени, който си изпратил на уния, що са били в Ноевият ковчег, да лъбят с масленото кончевото стан, знак на примирение и спасение от потопа, и с това се предзобразил таинство на благодатта, който се дал плода на маслината за изпълнението на светите таинства. И чрез него се изпълнил Дух Свети уния, които са били в закона, и усъвършенствуващия, които са в благодатта, сам благослови
този елей с силата, действието и слизането на Святаго Духа, та да бъде той за помазване, за нетление и оръжие на правдата, обнова на душата и тялото, отражение на всяко дяволско действие, за отстраняване на всички злини от уния, които се помазват с него с вяра или вкусват от него за Твоя слава, и на единородния Твой Син, през светия, благи и животворящ Твой Дух, сега, всякога и във веки веков. Амин. Вомем. Алилуя, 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 алилуя. Сега да останем в кръстните чашки. Идете за нас. Хайде сега да събудите душата. Да са Божи. Стефчо, дай ми по-голямото кранче. Кърпата може да стелиш. Значи, големите деца, понеже не могат да ги топи оказа, ще интелигентни. Не могат да ги дигнат, като ги пускам оказанища. Ще знаят техните деца, като са бебенца, да ги кръщават. Да не са на съществено. Закрепи го там на същото място. Сега. Разкърпаше на замълчите. Вземи я в ръка. Ама дай да помаляш това да натървиш. Дай да помаляш. Да. Там ги Правя крещението. Да влити да знаеш. Ако му е казано, ще казваше ми. Когато ти кажеш, аз да повторя. Амин ще казваш. Аз ще казвам какво трябва, пък ти амин само ще казваш. Помазва се Божият раб Мариан. Амин. Селея на радостта. Амин. В името на Отца Амин. и Сина Амин. и Святаго Духа. Амин. Дай ръцете. Твоите ръце ми създадоха и сътвориха. Амин. Научи ме и ще изпълнявам Твоите заповеди. Амин. Помазва се Божият рабиня Николина. Амин. Селея на радостта. Амин. В името Амин. на Отца Амин. и Сина Амин. и Святаго Духа. Амин. Дайте да се.
Твоите ръце ме създадоха и сътвориха на очи ми. Амин. И ще изпълнявам Твоите заповеди. Амин. Много, много години да ходиш по Господните пътища. Амин. Стефчо. Чак ще повторя една страна. Сега да ми карва ръка. Ела сега стъпи на първи. Кръщава се Божият раб Мариан. Амин. Амин. С десния край. В името на Отца Амин. и Сина, Амин. да види се малко, и Святаго Духа. Амин. Изправи се сега. Дай кръка се разправи. Ако е малко дете, се слагам ръцете на кръката, проповедите. Ей така, сега хвърля го за ръка. Изгледа. Платя отсети краката на кърпата и върви пак на мястото. Айде сега елате ви. Кръщава се Божият рабиня Николина. Амин. В името на Отца Амин. и Сина. Амин. Да види се. И Святаго Духа. Сагай. Дай кръстен се кърпата. Сега хвали я за ръка и там да станете двамата. Сега ще ги помажа с миро. Значи миро помазване става на човек един път в живота по време на светото кръщение. Ще казваш, след всяко мое казване ще казваш амин. Печат дара Духа Святаго. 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 Амин. Дай да сети пак. Печат дара Духа Святаго. Амин. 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 Сега кръстник, докато аз съм с тях, ти ще разделиш кърпата. И навсякъде, където го помазах, почваш от челото, ушички, брадичка, най-после изтриваш краката. С кърпа и аз гълъте, и аз ще им кажа, ако ще ги правите после кърпите. Печат дара Духа Святаго. Амин. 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 Всеки сега искам. Печат дара Духа Святаго. Амин. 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 Късни се по същия начин. Дай да те държат свещичката и почваш от челцето. Анна Мани. Почваш от челцето, де те помазвах, навсякъде я изтриваш. От челото почва. Да.
Не, изтривай хубаво, изтривай хубаво. Айде. Просто само. После какаса, да буч. И фалка трябва. Ека ми е как? Степчо, разпечатай двете сапунчета и ги тури в червената червена. Без другите, само тези двете. Топла водичка, сапунче или малко прах и водата няма да я хвърляте на мръсно място, в цветята. В цветята, да. Защото галията на природата е много свято. Не бива да попада на мръсно място. Зато и ще и аз после ще университети и ви с сапуна, да не остане по ръцете. Аз и този се освещава от 7 души младици. С много молитви, с много билки, то са вари. Може да ви завири се от такова приятно белище на билки. И е много свято, не бива да освещава. На цветя. Да, свидетели. Сега да бъдете след, после ще ги делиш. Като традиция старата, като ги постригат да голеят всичките. Обаче сега някои млади си ги искат да ги вземат, ами ако ги вземете, трябва много да ги пазите, да попаднат, да ги загубите, да попаднат на мръсно място. Както беше и едно време. Най-добре да се бъде. Не искам нови закони, аз искам Когато аз съм се беше. учил, Така. те са научили и съм правил до сега. Те има някои млади сега, като дойдат да искат. Как? Както са празнували. Сега се гледайте вашите същи. Значи аз на новите работи сега не съм. И аз не съм получил. Подстригва се Божият раб Мариан в името на Отца. Амин. Не види се. И Сина, Амин. и Святаго Духа. Амин. И аз сега сега иска да каза нещо да ги изборя. Мъничко ще видиш. Айде. Подстригва се Божията рабиня Николина Амин. в името на Отца. Амин. Тук има мога да стига много. И Сина, Амин. и Святаго Духа. Амин. Сега Стефчо, малко токанче и със студената вода. Не, там да си вземи чарийката с сапунче. Понеже моя съм отиде да се заграда колата и не кажа после да приеме да бъде да помага.
ръце. Сега, плий на едната ръка и на другата ръка. Значи, зеленото за мъченцето, бялото за... кръстника, после аз като се умия, той ще се уми с зеленото, ти ще се уми с бялото. Така аз понеже из двамата, зато и самия с двата сапона. Наливай. Вие, древни сега да се уми кръстника. Дайте да ви държат свещичките. Може ли? Може вече да ви държат. Не, че не. Божие дело, няма значение. Кърпичка. Кръстник. Хайде сега кръстницата ще дойде. Служете, ще не става. Тя да се отрили. Може да се дейности вече твоята свещичка. Кръстници. Служи ги там и сапунчетата на стола и канчета. Там на метни някъде, на стол. Ето метнията. Сега ще обиколим 3 пъти. Кръстника. И не да стане по наученство. Дели штърмата ще бъде. Стане го за ръчичка. Ходете се и ви двама. Да, към двамата. Ай така. И трябва да те И на всяка страна вие ще бъдете винаги срещу мен. И на всяка страна ще спираме. Во Христа крестите ся, во Христа облеклосте ся, алелуя. Елици во Христа крестите ся, во Христа облеклосте ся, алелуя. Елици во Христа крестите ся, во Христа облеклосте ся, алелуя. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Во Христа облеклосте ся, алелуя. Елици
Да. Облича се Божият раб Мариан и Божията рабиня Николина с дрехата на нетлението в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Ами сега тя няма как да облече дрехата, вкъщи ще си я облече. Там да се облече. Патриченцата. Daš mi samo ti što dělám, právě ty šo? Daš mi Вие samo там, Само да не е има една завеска. Идете там. Вирсина. Да се облече. Ама обуйте първо обувки, да се обуе обувки. Сега къде са птички? Ете се обуй. Дайте ми каквото ще ми нагласи. Първото ще Какво носите на Мариана Риска? Да, Той може и за потник. Той може да махне до кръста тези неща. Гуши. Али, Ники. Дръжте на кръстниците свещичките, дръжте. Те правички ги дръжте, да не кажат. Това за тях къде пъща. Слаги. Значи кръстниците много са, трябва да ги уважавате и да ги обичате. Да, Първо е Господ, когато по време на светото кръщение, това е такава силна духовна връзка, по-силна от кръвната. Значи вие сте много близки роднини вече. Можеш да имаш. Пробвай на лица всичко. Огняна да държи камерата. Чакаме момичетата. Точно си поразумел. Хайде, ще бъде екстрим. Сега да се облече и момчето и се притне само да изкара. На масата може да се прича. Вон мен, мир всем и духови Твоему прокимен глас трети. Господь е моя светлина и мое спасение, от кого ще се убоя.
Господ е крепост на моя живот, от кого ще се плаша. И с посланието на светия апостол Павла до римляни чтение да внимаваме, братя, всички ние, които се кръстихме в Христа Иисуса, в Неговата смърт се кръстихме и тъй ние, които се погребахме с Него чрез кръщението в смъртта, така както Христос възкръсна от мъртвите, чрез славата на Отца, тъй и ние да ходим в обновен живот, защото ако сме страстнати с подобието на смъртта му, то ще бъдем съучастници на възкресението, като знаем това, че вехтият наш човек е раснат с него, за да бъде унищожено греховното тяло, да не бъде вече роби на греха, защото който е умрял, той се е освободил от грях. Ако пък сме умрели с Христа, вярвам, че ще живеем с Него, знаейки, че Христос веднъж възкръсна от мъртвите, вече не умира. Смъртта няма вече власт над Него, доколкото това, че Той умря веднъж за греха, а доколкото това живее за Бога и тъй, и вие считате себе си мъртви за греха, обаче живи за Бога, Христа Иисуса, нашият Господ. Алилуя, алилуя, алилуя. Премудрост просто услышим святаго Евангелие, мир всем и духови Твоему. От Матея святаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В това време 11-те ученици отидоха в Галилея на планината, дето им да заповядал Иисус. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус да говори, им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята, и тъй идете, научите всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. На Господа да се помолим. Владико Господи, който подари на рабите си с изкуплението на греховете чрез светото кръщение, даде възроден живот, сам благослови да сияе винаги в сърцето им, светлината на лицето и пазащита на вярата, да досегнат от радостта, зломисли, запази в него дрехата на тлението, с която се облече неосквернена, неопетнена, като опазиш в него с благодатта си духовният печат неповреден, като биваш милостив към него и към нас. По многото си милосърдие, защото е благословено и препрославено всечестното и великолепно Твое име, на Отца и Сина и Святаго Духа, сега всякога и во веки веков. Амин. Оправдан си, просветен си, умит си в името на Господа нашего Исуса Христа и Духа и Бога нашего. Амин. Оправдана си, просветена си, умита си в името на Господа нашего Исуса Христа и Духа и Бога нашего. Амин. Те скипчици ще ги приберете без вода, да може хубаво да изсъхнат. Като изсъхнат се изгарят и водичката, праха, се слага в саксийка цвета. Но те трябва да го направите или не трябва? И вие можете да го направите. Който може да го направи. Където има възможност. Да. Слава на Тебе, Христе Боже, упование наше, слава на Тебе. И живо Йордане,
крестили се и изволили от Йоанна нашего ради спасение, Христос истинный Бог наш, молитвами пречистия, пренепорочния своя Матери, свети славни Стефанов апостол, свети славни доброповедни ключени посетителни апостоли, Методий и Кирилов, Преосвященски, свети мучеников Георгия, победоносца Дмитрия Мартичинов, святаго архидиакон Стефана, святаго отца нашего Иоанна Рилского чудотворца, святых праведных Богоотец Иоакима и Яна, их же память совершаем, и всех святых помилует спасет нас, и молитвами святых Отец наших, Господи, Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. Честито кръщение. Да са живи и здрави тези хубави младежи, които ги доведохте. От този момент те станаха членове на нашето голямо християнско семейство. И пък вас такава силна връзка свързва вече с тях, по-силна от кръвната. Това е духовната връзка по време на световното кръщение. Значи вие сте много близки роднини. Винаги ще казваш кръстница, кръстник. Те са ваши кръстници и кръстници. Само Господ е по-голям. И свещен кръстника и кръстницата много са. Най-хубаво ви пожелавам. Бъдете живи и здрави и вие и вашите населени, както казвате на кръстните разбираци. И всичко най-хубаво в живота, нека Бог ви дава те, което е необходимо. Сега кръст, елате с мен. Младежите е само ли? Айде, И по-ми трябва. Сега момченцето ще поведа в Светия алтар. Такава е нашата традиция. А вие с момченцето ще чакате да бъдете иконата. Е така. Две иконата. Не. И три иконата. Отче наш, ниже си на небесе, свети се името Твое, да придет царствието, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земя. Хлеб наш насущный пращам днес и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем долги наши. И не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавого, и яко Твое е царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Амин. Сега обърне се към иконата. Вцърковява се Божият раб Мариан в името на Отца и Сина, и Святаго Духа. Амин. Целуни иконката на Господа Исуса Христа. Честит кумец християни, да сте живи и здрави. Сега нататък да направим съповяването. Много се тръзга там, внимавайте, поне стъпала да не падне. Качете се двамата горе. Църковява се Божията рабиня Николина в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Целуни иконката на Господа Исуса Христа. Честита кумица християнка, да ти е жива и здрава. Уважавайте се да се отдишите. Следствие, тук да не вижда палата, ще много се да не падне.
Айде сега да геройте се с цигара. Трябва да гледам за 5-10. Бомбон скажи. Сега снимам